През зимния трансферен прозорец столичните железничари се здобиха с 4 нови попълнения. Мартин Райнов, вратаря Бубакар Гайе, Бруно Франко от Спартак Плевен и Станислав Костов, който пристигна от Пирин. Локомотив София проведе лагер в Турция, където изигра 4 контроли. Загуби от руския Шинник и сръбския Войводина. Направи равенство с Кайсар и победи Металист Харков. Народна земя тима на Станислав Генчев победи втородивизионния спортист Цвогия и завърши наравно с дублиращия тим на ЦСКА 1948 за края на подготовката си. Тима продължаваше битката на два фронта – в турнира за купата и в шампионата. След пауза от 74 дни между последния официален матч за 2022 и първия за 2023, Станислав Генчев и компания се изправиха срещу Ботев Пловдив. В срещата попадения така и не паднаха, но началото на второто полувреме се забави с близо час заради проблеми с електрозахранването на футболен комплекс Ботев 1912. Локомотив завърши наравно във втория си двубой срещу столичния Септември, но последва загуба от съименника им от Пловдив. Подаване от Джовани към Петър Витанов, който е в наказателното поле и завършва. Локомотив Пловдив открива резултата. За да се стигне и до може би най-неприятния момент от сезона на отбора. Тежкото домакинско поражение от ЦСКА 1948 с 0-6. Чочев се засилва, стреля, изпраща топката във вратата. 6-0 за гостите. Отличен 6 за Тодор Янчев и ЦСКА 1948. Ние трябва да се извиним, и треньори, и футболисти трябва да се извиним за това, което се случи. Не, с изключително унизителна загуба за нас. Срамно петно върху клуба и върху футболисти и треньори, върху всеки един от нас. Последваха два успеха над Спартак, Варна и в малкото столично дерби с Славия. Претенции за игра с ръка от някои играчи. Удар на Юлиан Неро, страхотно изпълнение. Приятно цялата седмица, но бяхме длъжни да го превъзмогнем и да изгледам да се справим възможно най-добре. И така да продължим с хубавата серия. Мигновено железничарите използват възможността сетен миг по-късно да накажат своя опонент Карлос Франса е героя за Локомотив. Така се стигна и до четвъртфиналите в турнира за купата, където съперник отново бяха белите. Това се очертава като много хубав пас към Вутов, неразчетено излизане на Светослав Вуцов и това ще бъде 1-0 за Локомотив. 15-та минута на двобоя, груба грешка и от защитниците на Славия, и от Светослав Вуцов дава аванс на домакините. Това е възможност за Ахмедов 1-1. Великолепно изградена атака на Славия и резултатът в 73-та минута е изравнен. Милошев. Може би последен шанс за Локомотив София. Топката е за Райнов, който стреля в далечния гол и прави резултата 2-1. Обещахме ви драма в началото. Драмата идва в самия край. Отвъд минималните 3 добавени минути. Мартин Райнов праща топката в далечния гол на Светослав Вуцов и може би изпраща Локомотив София към полуфиналите в турнира за националната купа за първи път от 9 години насам. Няма вече слаби противници, напротив, купата е дразнител на всички отбори, защото това е най-лекия и най-прекия път за излизане в Европа. А се надяваме, че момчетата за сега играят добре, убеждаваме да се надяваме и на полуфинала да играем добре, пък след това ще мислим и за финал и да победим, разбира се. Защо не? Мечтите са безплатни. Аз, когато влезахме в А-група преди 2 години, не знам дали си спомняте, аз казах от днеска всички отбори трябва да се съобразяват с окумата. Лека по лека ние си стъпваме на краката и действително виждате, че имаме успехи така срещу грандовете в българския футбол. Локомотив е отбор с традиция, Локомотив е една история, това е институция, защото не е само футболен клуб Локомотив. Определено пред мен не стоят тези въпроси, първенството да остане на втори план. Напротив, ние се бориме за всеки мач, играме за победа. Мисля, че всичко е спокойно и трябва да гледаме и на двата фронта да
се доказваме, защото футбола е всеки матч е доказан. И отиваме за победа. Нека да победи по-добрия отбор. Защо да не победим? По значение, кои са Левски, кои са ЦСКА и така нататък. Излизаме за победа и се надявам, че ще... Момчета, пак казвам, играят добре, нямаме никакви проблеми за сега. Не мисля, че класите са много различни. Въпрос на концентрация, въпрос на мотивация. Излизаме, играеме и дай Боже да победим. Така ми се иска на мен. Завръщайки се обратно към шампионатните си ангажименти, червено-черните претърпяха още едно поражение в визитата си на Левски. Последва успех над Пирин у дома с 2 на 0. Маленбана 1 на 0. Засила се Антонио Вултов. Удар и 2 на 0 за Локомотив София след хладнокръвното изпълнение на Антонио Вултов. Локомотив София отново стабилизира своето представяне след колебанията в началото на календарната година. До голяма степен този факт се дължи на сериозното подобрение във формата на Антонио Вултов. Роденият в Мездра офанзивен играч се превръща в една от най-важните фигури в състава на Станислав Генчев и ни напомня защо още на 16 години дебютира в мъжкия футбол с екипа на Левски, а след това имаше и не лош престой в Ботев Пловдив. Под диригентската палка на Вултов, Локомотив София продължава борбата си за седмата позиция в FBET Лига, а също така продължава уверено и в турнира за купата, където на полуфинал ще се изправи срещу ЦСКА 1948. Ами приоритет няма. Надявам се да и за турнира за купата на България и за седното място да се борим до последно, да участваме до последно в играта, така че това е най-важното. Приоритет, както казах, не мисля, че има. След напускането на основните реализатори за Локомотив през есента Димитър Митков и Илия Димитров, сред феновете на тима витаеше притеснението, че отбора ще бележи много по-трудно, но представянето на Вултов е на път да разсее тези съмнения. С 2 гола и 2 асистенции в последните 5 срещи на Локомотив, той се превръща в основна заплаха за противниците. Все пак Вултов е наясно, че без усилията на целия тим е невъзможно да бъдат постигани добри резултати. Ами първо е, че в Локомотив има много голям колектив. Много сериозни, отговорни момчета, които като излезнат на терена се раздават с всички сили, които имат. Когато успяваме, успяваме, но никога не се подвеждаме един друг. Играеме заедно, играеме задружно и виждате, че имаме така сравнително добри резултати. Надявам се до края на сезона да... На 26 години, но опита, който е успял да натрупа, е впечатляващ. Истински лидер на неговия отбор, уважение между съотборниците и себераздаване от всеки. И да ви кажа честно, с някои от момчетата се познаваме от деца. Израснали сме заедно по школите. И това е годините, които сме играли един срещу друг заедно. И вече сме в една така по-опитни като футболисти и смятам, че това ни помага да имаме така добри взаимоотношения. Казвам, че всички трябва да сме приятели, но се уважаваме и когато сме на терена се раздаваме и виждате, че някой път се получава, някой път не толкова. Сезонът навлиза в решителната си фаза, а за Локомотив предстоят нелеки двубои. Първият от тях е срещу Лудогорец и то в Разград, но Вултов и компания не отиват като обречени в дома на шампиона, особено след като вече спечелиха веднъж срещу този съперник през сезона. Ами не трябва да се подвеждаме по първия мач, защото и срещу Левски спечелихме тук на Локомотив, но на Герена може би изиграхме един от най-слабите ни мачове. Така че отиваме там с уважение, с респект. Лудогорец е една вече колко 10-11 пъти шампион на България. Нужното уважение, но отиваме там и ще се опитаме да откраднем нещо. Не сме отбор, който отива примирен. До тук през кампанията столичните железничари затрудниха всеки един от лидерите, но главно на стадиона в Надежда.
При гостуванията си на топ отборите тима не е толкова убедителен, но все пак изповядването Станислав Генчев контратакуващ футбол би могъл да създаде проблеми на всеки. Имаме си нашите качества, нашия квалитет и като футболисти не смятам, че сме толкова по-лоши от футболистите на грандовете. И така, когато ни се получава нашата игра и когато сме в добра кондиция, смятам, че може да се противопоставим на всеки отбор. Даване от тъгов удар. Висна там Бубакар Гайе. Игор Тиаго отново е героя за Лудогорец. За да се стигне и до първата полуфинална битка от турнира за Купата на България срещу ЦСКА 1948. Илиан Ненов сега с отлична позиция за центрирането. Възможност за добавка и това е гол. 1-0 за Локомотив София в 17-та минута на срещата. Сид Клей изравнява резултата в 30-та минута. Токтайо към Стив Фуртадо, който подминава с огромна лекота Ивайло Найденов и центрира за човек в бяло, гол за ЦСКА 1948. Хората на Тодор Янчев отново получават отлична възможност. Петрино ще стреля от движение и прави резултата 3-1. Именно към Анлебана е насочено подаването на Вутов и това е гол за Локомотив София. Седмиците преди реванша Локомотив инкасира още две загуби. Първата от тях с 1-4 от борещия се за оцеляване в елита Хебър и Тол дома. А въпросът е, може ли загубата да стане още по-разгромна? Отговора е да. Анти Живкович е автор на четвъртото попадение. И с 1-2 във визитата на друг от тимовете в долната част на таблицата Ботев Враца. След драматичната развръзка в първия полуфинал за купата беше време и за реванша, който също предложи доста емоции. Топката попада във вратата! Гостите откриват резултата и в този момент, съдейки по резултата от двата мача, има пълен паритет, пълно равенство между ЦСКА 1948 и Локомотив София. Селсо Рапосо, още един шанс за гостите. Топката е във вратата, 2-0. Истински шок за ЦСКА 1948, Локомотив София. Обръща нещата изцяло в своя полза. Ивайло Чочев стреля. Бубакар Гайе е от целия ъгъл, само че Чочев е абсолютно безпощаден от бялата точка. Днес Локомотив София игра много организирано, много дисциплинирано, много подредено в защита. Това обаче няма значение в този момент, защото Ивайло Чочев се разписва. ЦСКА 1948 достига до своя първи финал в турнира за Купата на България, след като елиминира Локомотив София в фазата на полуфиналите. Редовният сезон завърши с равенство 1-1 с Арда. Локомотив София щеше да се бори в групата за разпределение на местата между 7 и 10. Седмицата преди срещата пък бе съпътствана от изявление на собственика на клуба Иван Василев, че той се оттегля от управлението на Локомотив. Реакцията му бе провокирана след недоволство от част от привържениците на червено-черните заради последните им резултати. Неприятни неща се случват. Лично аз искам да кажа, че футболистите и треньорите сме плътно зад господин Василев. Наистина той за тези 8 години направил така направи, че Локомотив да съществува. Локомотив игра Б група, ако не се лъжа 5 години, влезна в Б лига, сега на втората му играе полуфинал за Купата на България. Наистина този човек направи доста за Локомотив. Със сигурност това, което се случва, влияе на футболистите и то се вижда в играта им и напрежението, което се показва на терена. Първо ние играем, в момента сме се спасили от изпадане, изпълнили сме целта, отбора е на полуфинал, имаме достатъчно точки и сега футболистите трябва да играят за удоволствие, да изпитват удоволствие от играта, но точно поради тези събития, които се случиха, в момента играят с най-голямо напрежение, а не трябва да е така. А колкото за моето решение, аз съм дошъл в Локомотив София по покана на Иван Василев. Ако той се тръгне от клуба, аз ще се тръгна. Всичко зависи от това дали
дали той ще остане. Аз говорих с него, той каза, че напуска, аз все още се надявам да си промени мнението и да остане в отбора. Аз съм дошъл заради него и заради него бих останал. Плейофната фаза в шампионата също не започна по позитивен начин за Локомотив София. Загуба от Ардас 0 на 3, което означаваше 7 поредни мача във всички турнири без победа за столичните железничари. Негативната серия бе прекъсната седмица по-късно във визитата на Ботев Пловдив. Само Осопрен с изчистване. Костов може да отбележи блокиран удар от само Осопрен. Все пак Костов праща топката във вратата на Георги Ергилашки. В 74-та минута Локомотив София отвоява преднината си. А това се оказа и единствената победа за тима на Станислав Генчев до края на сезона. Последва епизод номер 4 на малкото столично дерби с Славия, а двубоя завърши наравно 1-1. Директен изстрел от Мален Бана, 1-0 за Локомотив София. Минчев, Тасев. Минчев отново завършва. Минчев, топката преминава покрай Бабокар Гайе и след рикошет. А в 85-та минута Славия изравнява резултата. Голмайстор Иван Минчев. След това дойдоха 3 загуби. 1-3 от Арда. Какво ще направи Индияе? 3-1. За трети път топката е в мрежата на Локомотив и може би тук всичко приключва. 1-2 от Ботев Пловдив. 2-1 за Ботев Пловдив. И 0-2 от Славия в петия и последен матч между двата тима през този сезон. Ахмедов пак към Владимир Николов. След това топката е пратена отново в мрежата. Този път от Роберто Райчев. Късен штурм на Славия, който води до втори гол. В крайна сметка тима финишира на деветата позиция с 42 точки след 36 изиграни двубоя и стигна до полуфиналите в турнира за Купата на България. В края на кампанията Иван Василев обяви, че все пак ще остане собственик на Локомотив и бюджета за следващия сезон е осигурен, но е готов да изслуша оферти на евентуални купувачи. След края на сезона Станислав Генчев и треньорския щаб на тима се разделиха с клуба, за да поемат към Ботев Пловдив, а начело на столичните железничари застана добре познато име – Стойчо Стоев. За последно той бе водил Лудогорец между март и август 2019-та, а в края на 90-те години бе част от треньорския щаб на червено-черните, където сега се завръщаше като старши треньор. Локомотив София започна трети последователен сезон в елита след завръщането си и амбициите отново бяха високи. Заели 11-то и 9-то място в предходните две кампании, сега столичните железничари се надяваха на възходящо представяне, главно заради фигурата на Стойчо Стоев. Клубната легенда имаше нелеката задача да изгражда чисто нов отбор, след като 14 души напуснаха Локомотив. С нужда от мащабна селекция и като количество, но и като качество, опитният специалист осъзнаваше, че отборът няма да бъде готов за началото на сезона. Столичните железничари се подготвяха у дома, като в контроли загубиха от Марек, но победиха тимове като Беласица, Арда, Струмска слава, Спорти Своге и Дубова на ЦСКА 1948. Не бих казал, че сме готови. И е нормално, и си има обективни причини да не сме готови. Нов отбор, така в процеса на краткото време, тъй като е доста кратко това време за работа, до началните матчове, се стремиме да сгубим отбор, не сме го сгубили. Със сигурност селекцията ще продължи в движение, но това е. Това е в момента обективността и трябва да се съобразяваме с нея и да се опитаме прямо това, което имаме в момента като потенциал, даже и като някакво количество, тъй като и количеството не ми е много голямо, да успеем да се справим, поне в началните кръгове.
и процеса постепенно на първенството. Така искрено се надявам да вземем необходимите така футболисти, които да дадат и нужното качество. Старание е огромно, но все още така изоставаме в някои компоненти, които за мен са изключително важни, за да може така да надграждаме като отбор и да се развиваме. И явно, че това ще става малко по-трудно, отколкото ми се искаше и по-бавно във времето. В първият кръг на кампанията Локомотив посрещна Ботев Враца. Групата бе изградена от едва 17 души, в която попаднаха и петимата нови – Галин Минков, Калян Кръстев, Красимир Станоев, Даниел Ками и Диме Димов. Победата дойде трудно, с минимален резултат, но даде позитивно начало за червено-черните в завръщането на Стойчо Стоя. Сега Карлос Франса притеснява отбраната на Ботев Враца и това е дуспа в 56-та минута. Димитър Митков се засилва, удар на Димитър Митков и 1-0 в полза на Локомотив. Дебютното попадение за столиците железничари за сезон 2023-2024. Щастлив съм, защото така много важна победа, особено първия матч, да тръгнем с победа, много важно. Изключително съм щастлив, защото мисля, че давахме физически доста и това се оправда. И това е, мисля, че труда, който давахме днес, се оказа думата. Имахме положение, за жалост не можахме да бележим по-рано, да си улесним матча, както се казва, но най-важното е, че падна гол и така през по-голямата част от матча контролирахме положението и нали, това ни даде плюс. Разликата е голяма, понеже доста футболисти напуснаха Локомотив. Сега сме в малко по-къс състав. Тренираме, даваме, подготвяме се по най-добрия начин, въпреки малкото време, което имахме. Така ще продължаваме с това темпо и да се надяваме следващия матч отново домакински отново да победим. За сега всичко върви наред, подготвяме се добре, тренировъчния процес, всички се влагаме и се стараем да правим това, което изисква от нас. С всеки изминал матч, мисля, че ще се покажат резултатите. Вторият тест предлагаше футболна класика – железничарско дерби. В навечерието на матча Локомотив София бе подсилен от две нови имена – португалеца Диого Тейшейра и бившия играч на Берое Стив Трауре, които мигновенно попаднаха в групата – в сблъсък с горещи емоции. Заучено изпълнение ще има Ивайло Найденов по земя, рикошет и това е гол! 1-0 за Локомотив София в 21-та минута. Ивайло Найденов в своя, да кажем, матч номер 100 в елита на българския футбол. С известна доза късмет успява да открие резултата. Сега Коркаш с много интересно отиграване, грешка на Алан Диас и това би следвало да бъде изравнително попадение. Кошмарна неточност от бразилския централен защитник, докато Джовани се възползва по най-добрия възможен начин. Резултатът е изравнен. Играта продължава. Много хубав пас за пореден път към Бабакар Дион, който влиза в наказателното поле и търси пространство за изстрел. Следния крак, топката спада удобно за Джовани. И голът за Локомотив Пловдив е факт. Отново много директен подход или опит за директен подход от Локомотив София. Само че Алан Диас не успя да комбинира с Калян Кръстев, което веднага дава възможност на Матеос да отбележи феноменален гол. 3-1 за Локомотив Пловдив. Паскалев с много интересно подаване за Джовани. Топка в наказателното поле за Джовани. Много трудна позиция и все пак Бабакар Дион прави резултата 4-1. Двойно подаване между Алан Диас и Стив Трауре. Бразилският централен защитник ще центрира от доста трудна позиция. Направи го много добре и това е дуспа за Локомотив София. Изблъскан в гръб бе Ивайло Найденов, който много добре затвори атаката в далечния край на наказателното поле. При това центриране от Алан Диас. Станоев с удар в дясно от Хоркаш. Безкомпромисно изпълнение от вътрешния полузащитник на Локомотив София. 2-4. В
Последен съдийски сигнал на Никола Попов. Краен резултат в железничарското дерби. Локомотив София срещу Локомотив Пловдив 2-4. Пред последния ден от месец юли за Локомотив предстоеше нов исторически сблъсък. Софийско с дерби, Слевски под номер 134. 66. Толкова са мачовете между двата отбора, в които Левски е бил домакин. 44 от тях са спечелени от сините при 11 равенства и 11 победи за Локомотив. 17. С толкова попадения мажоритарният собственик на акциите в Левски, Наско Сираков, оглавява списъка на голмайсторите в столичното дерби. 10. Двуцифрен е активът и на най-резултатния за червено-черните в сблъсъците срещу сините. Легендата на Локомотив Начко Михайлов. 8. Толкова са головете, които Левски вкара на Локомотив, за да запише един от най-паметните резултати в своята история на 20 ноември 1994. 50. В точно толкова мача Левски бе воден от настоящия треньор и знаков футболист на Локомотив София Стойчо Стоев. Статистиката на наставника в мачовете срещу сините е положителна, като той е спечелил 6 от 13-те двубоя при 3 равенства и 4 загуби. Локо София е петият отбор, с който Стоев ще се изправи срещу Левски след спортист Своги Еминьор Перник, Монтана и Лудогорец. 3. Три безответни гола за Локомотив София на Мартин Камбуров донесоха една от най-паметните победи на железничарите в новата им история. Това се случи през април 2009. През миналия сезон червено-черните отново вкараха 3 на Левски за успеха с 3-2, което е единствената победа за Локо срещу сините след завръщането в елита на българския футбол. Доминация на Левски, разгромни победи и червено-черни шамари на Герена. Това са само част от акцентите в столичното дерби, чието 134-то издание за първенство отново обещава много емоции. За нещастие на червено-черните фенове съревнование на Герена липсваше. Левски разби на пух и прах Локомотив. Призракът на разгромната загуба с 0-6 от ЦСКА 1948 по-рано през годината отново застигна железничарите. А новите 6 допуснати гола в един матч бяха сигналната лампа за трудностите на отбора. За съжаление, по никакъв начин не се я опитаха това, което искам от тях. А то не е много. Да се опитват да играят футбол. Ние футбол не играхме. Ние бяхме просто един спаринг партньор на Левски, който се стремеше така да евентуално по-малко да загуби в този двубой. Следващото препятствие беше отбора на Пири, който в първите си три мача бе взел само една точка. Моментът изглеждаше подходящ за победа и три пункта, но и извинение към феновете. А то дойде със стил. И сега на убедителен Ковалов и това ще бъде дуспа. Галин Минков си спечели дуспа по категоричен начин. Сил се красиви Станоев. И резултат е открит в 48-та минута. 1-0 за Локомотив София след това точно изпълнена дуспа от страна на Краси Станоев. Какво попадение обаче от Карлос Франса? Невероятен гол в 82-та минута решава всичко в този двубой. Феноменално изпълнение от страна на Карлос Франса. Още същата вечер след мача с Левски не успях да спя. Така беше и с моите съотборници. Беше много тежък удар за целия отбор, но всичко се преодолява с много работа и желание за по-добри дни, които смятам, че ще дойдат. Харесвам много начина, по който Стойчо Стоев иска да играем. Наистина е много трудно, защото той иска да играем с 1-2 докосвания. Всички играчи се опитваме да играем по този начин. Ще бъде трудно, но ще се постараем това да се случи. Селекцията на Локомотив продължи и в дните преди мача срещу Арда. В редиците влезе ново име. Юношата на ПСЖ, Стефан Ламбес, който не бе играл от над година. След неразбирателство с новата управа в Берое пък, капитанът Симеон Мечев премина в надежда. И двамата записаха своите дебюти, но не успяха да помогнат за поне точка в Кърджали в матч, в който Локомотив не отправи нито един точен удар и логично загуби.
Проблема е, пак казвам, в фаза атака. Там се вижда, че имаме проблеми с привличането на Мечев и на Ламбезе. Предполагам, че ще имаме така по-голяма креативност в средата на терена и повече острота по фланг. Проблема, че ние така в фаза атака, където, пак казвам, не се умяваме да създадеме така нужния брой голови ситуации, за да може да реализираме някой. В следващия кръг Локомотив отново се завърна в своя дом. Там, където събра пълния си актив от 6 точки. Противник бе Хебър, който не загуби от ЦСКА и ЦСКА 1948 и взе скалпа на Бероя и Ботев Пловдив. Израстването под ръководството на Любослав Пенев бе видно, а този път в герой се превърна неговия син – Николас. Атанас Кабов сега влиза в наказателното поле. Шанс за Кабов. Връща към Николас Пенев, който изпраща топката в мрежата. И Хебър повежда в резултата. Хебър записва трети успех от началото на сезона и по този начин се изкачва до третата позиция с 11 точки в своя актив. В седмия кръг Локомотив пътува до Пловдив, за да гостува на Новака Крумовград. Друг отбор, който получи етикета приятната изненада. Преди мача дойде 10-я нов, Фелипе Раян, а в последния двобой за месец август нова загуба за железничарите щеше да задълбочи кризата и да остави тима в дъното на таблицата. И именно това се случи, а попадението вкара бивш футболист на червено-черните. Александър Колев отново най-близко Божидар Кацаров, обаче открива резултата след 2 минути и половина игра. Не се зарадва бившия футболист на Локомотив София, но мечтано начало за Крумовград. Александър Колев, 2-0. В 85-та минута Крумовград достига до второ попадение, с което, струва ми се, уважаеми дами и господа, предопределя крайния изход от срещата. Три поредни загуби без отбелязан гол и място в долната шестица. Червено-черните фенове се надяваха на успех предвид факта, че в надежда на връх 94-та годишнина на тима пристигна последният в класирането етър. Точно преди септемврийската пауза за международни матчове, железничарите и Стойчо Стоев се надяваха да вземат глътка въздух и да намалят напрежението, но празникът беше развален. Мечев. Много хубаво попадение на Симеон Мечев. Такъв гол на бившия футболист на Берое, който открива резултата в 8-та минута на този двубой. Дава на шанс за етар. Какъв гол! Крум Стоянов с страхотно воле изравнява резултата в 23-та минута. Възможност за етар, ето го попадението. Колю Станев праща топката във вратата на Локомотив София точно преди почивката. Центриране е Пламен Димо бе близо до топката. Мартин Моран с опит за удар, отклонение топката и тя се озовава във вратата на Локомотив София. 3-1. Логично, напрежението повали Стойчо Стоев, който след 6 загуби от 8 мача напусна Локомотив. Помощ на железничарите дойде добре познато име – Данило Дончич, в навечерието на големия матч – дербито със Славия. От моята страна никога нямаше да има колебание, защото аз, както казах, имам много така, големо емотивно,
емотивна врска с Локомотив София и, и когато да су ме извикали да станем треньор, аз никога няма да ги отбивам, така че немаше тука много ни разговори, нити преговори. В две думи, три думи сме добри хора, като характер. За футбол трябва малко да су по, да не са толкова добри. И това просто тия 90 минути, това трябва да го показват. Иначе всеки един от тех е, има качество и затова са тука. И просто трябва да намериме, да намериме и да извлечеме най-максималното от всеки един, което има като качество. А да тия страни, грешки и такива нещата, които не са на нивото, да ги скриеме, как се казва, или да с други футболисти да се покриват. Така че да направим едно единство между тех и да, надявам се, почнем да взимаме точки. И за финал, бившия голмайстор на железничарите сподели очакванията за двубоя със Славия и връзката му с феновете на отбора. Ако го направим умно и да... На стадион Александър Шаламанов старите познайници си дадоха нова битка. Белите, водени от Хосе Мария Бакеро, може би за последно срещу червено-черните и дебюта на Данило Дончич. Два тима в криза, в неприлични за историята и амбициите позиции. Два тима готови на всичко за победата. Успя с Гардиев Айло най-много да си поведе топката, идва и неговото центриране за Бруно Франко. Твърде много време получи Бруно Франко да си владее топката, не го направи по най-добрия начин. След това обаче потърси комбинация с Симеон Мечев, който в 34-та минута с страхотен изстрел преодолява Светослав Вуцов. А Локомотив София излиза напред в резултата. Стив Трауре за сега флага остава долу. Трауре срещу Вуцов. Изстрел на Стив Трауре. Второ попадение за червено-черните. Минутата е 70-та. Изведен зад гърба на отбраната. Стив Трауре успява с много елегантен изстрел да преодолее Светослав Вуцов и да удвои преднината на Локомотив София. Локомотив София спечели столичното дерби срещу Славия с 2-1. Сякаш в действителност от отделни единици футболистите на Локомотив показаха, че могат да изпълнят думата отбор. Тук преди сблъсъка с шампиона, Валерия Видева ни разказа историята на една по-различна любов към спорта. С главен герой – капитан Красимир Милошев. На 23 годишна възраст Красимир Милошев има отговорността да бъде капитан на клуб с традиции като Локомотив София. Но знаете ли, че футболът не е неговата първа страст, а хандбалът? Момчета, днеска на гости ни е, заповядай, Краси, бивш хандбалист в отбора на Мастър. Състезава се между 5 и 6 години. След това решава да смени спорта, като днеска ние сме решили да направим с него една тренировка и да го подготвим за матча с Водогорец. Нали така, Краси? Така. Заповядай. Първи клас започнах, дойде един треньор, който ходеше по всички училища, събираше момчета, малки момчета, от първи до четвърти клас, ако не се лъжа, и направи хандбален отбор. Имаше различни възрасти, така се запалих по хандбала, стана ми така любимия спорт. 6 години моя набор, мисля, че нямахме нито една загуба. Да, бяхме най-добрия набор. Тренирах с брат ми, който, нали, така доста ми помогна, защото той е по-голям от мен. И всички други момчета до ден днешен, да си пазим още контакт, виждаме си така. Насочва се към футбола на 13 годишна възраст, след като в този спорт вижда по-голям шанс за развитие. Едно момче, което беше от моя клас, ме запали по футбола. Той беше в Локомотив София. Реших да отида да пробвам и оттам станаха нещата. В началото обаче той не се подвизава на добре познатата му позиция. Започнах като вратар, още даже, ако не се лъжа, тренирах и хандбал също тогава, когато бях и вратар, но спрях с вратарството. След това отидох в Обеля, където за един набор пазех, за другите играх централен защитник. И след това обаче в Локомотив София отидох като халф.
Отговорностите го принуждават да порасне по-бързо от своите връстници. Да, наложи ми се, но точно за това е виновен брат ми, защото винаги, когато сме излизали, дали сме ходили да ритаме, дали в компания нещо, винаги съм излизал с по-големи хора от мен и винаги съм мислил като тях, като по-голям. И за това ми помогна. Семейството е неговата сила и мотивация. Брат ми е моята опора, най-близки ми човек. Доста ми е помагал, доста след всеки матч, така, да не кажа след всеки матч ме критикува, за да мога аз да покажам следващия матч по-добро лице, дори да съм вкарал 2 гола. Почти всеки път ми казва, че трябва да не спирам, трябва да дам максимум от себе си и всеки път ми казва, че съм дал 99% от себе си. Майка ми е с брат ми, може би са най-важните хора за мен. Доста мачове идва с брат ми, понеже тя си така по-емоционална и когато някой меритни или някой от публиката каже лоша дума за мен, тя веднага скача, почва да, как се казва, тръгва на контра, което, нали, няма нищо лошо, но това е част от футбола. Удар и това е 2-1 за Локомотив София. Червено-черните излизат напред в резултата. Още веднъж Красимир Милошев отново е големият герой в червено и черно. Признава, че почти всяка вечер се сеща за този двубой. Влизам в YouTube, пускам си този мач. Мотивираме. Мотивираме да покам повече от себе си. И наистина, просто нас страхотен ден беше това лично за мен и за Локомотив София. А в трудните моменти, онези, в които дори губиш вяра в самия себе си, една простичка мисъл дава надежда. Най-хубавото на футбол, че винаги има следващ матч. Дори да не стане този матч, другия ще стане. Смяната на треньора, може би това се отрази добре на отбора. И смятам, че от тук не се ни очакват добри дни. Да покаме по-добро лице от нас. Разбира се, мечтая за трофей с екипа на Локомотив, а също и един ден да играе в елита на съседна Турция. Категоричен е, че дори да има шанс, не би променил нищо в пътя си до тук, защото миналото учи, а всеки нов ден носи дар. Още от началото на матча с Орлите, локомотивци показаха, че няма да се дадат лесно. Диого Тейшейра откри резултата изненадващо, но през втората част сякаш логичното се случи. 3 допуснати гола в рамките на 17 минути и загуба от Лудогорец. Мислим, че играхме здраво и той първия гол, който ни вкараха, ни просто, как се казва, загубихме средата на терена и после вече трудно е да се играе с Лудогорец 90 минути на едно също на такова високо ниво. Поражението от Орлите даде старт на трудна седмица. В рамките на 7 дни Локомотив София трябваше да се изправи срещу зелените, а и като гост на ЦСКА и да приеме Черно море. Но всичко по реда си. Визита на стадион Българска армия. Хайнц с хубаво подаване. Майкъл Естрада и той открива головата си сметка като футболист на ЦСКА. Майкъл Естрада обаче има шанс да покачи аванса на червените. Прави го, реализира своя втори гол и ЦСКА вече води далеч по-комфортно. Мисля, че днес така изиграхме един така приличен и достоен матч. Борихме се, нали, отвърнахме на отбор на ЦСКА с борба, с желание, с себераздаване. Имахме така, мисля, че и нашите положения, но те се умяха да вкарат 2 гола и може би закономерно не победиха. Нали, надяваме се така по най-бързи начин да се възстановим, защото виждате програмата и цикла как е изгъстен. В неделя очакваме много труден матч, защото още един отбор, който се представя тази година прекрасно. Се надяваме, нали, да се представим по най-добрия начин и да, нали, така, да спечелим 3-те точки. И срещу моряците серията започна. Нулево равенство и спечелена точка. Стабилност в защита срещу една от най-силните атаки в първенството. Всички указания, които дадохме преди матч, се използваха по време на матча, така че с една добра организирана защита и търсихме наши шансови в контратака. 13-тият кръг не бе фатален за Локомотив. Железничарите пътуваха до Стара Загора в опит да вземат точка или 3 от Берое.
Въпреки дефанзивният план и изчеквателната позиция, съставът на Данило Дончич не надигра своя опонент, но го излъга. Центриране, което е много опасно. Изумително спасяване, но все пак гол за Локомотив София. 86-та минута с първите си два точни удара Локомотив София застраши, а след това и наказа вратата на Родриго Ачинели. Освен голмайстора и друг човек изпъкна. Александър Любенов посрещна 18 удара към своята врата, правейки 4 ключови спасявания. Те мисля, че този матч е не за 3, а за 6 точки, тъй като сме доста близо отборите в тази част на класирането. И ще ни даде доста самочувствие да подходим добре в следващите матчове. Надявам се с успех и да продължим добрата серия. Октомврийската пауза стопира клубните първенства, но това не означаваше почивка за Локомотив. След като столичните железничари победиха минимално Спартак Плевен в двубоя си от 16-ти на финалите за купата. Набрали скорост, железничарите посрещнаха тимът на ЦСКА 1948, матч от 14-тия кръг. След 4 срещи в рамките на миналия сезон и срамна загуба с 0-6, притесненията отново завладяха домакините. Отново Локомотив показа две лица. Слаба способност пред гола от една страна, но и израстване в защита и четвърта поредна чиста мрежа от друга. Дебют пък направи последния нов – Антони Иванов, който се завърна у нас след 6 години в Румъния. Приятно е да се работи, тренировките са приятни. Независимо, че условията не са кой знае колко добри, но все пак за друго сме дошли да вземе точки, мачове и победи. Може ли публиката на Ботев по някакъв начин да ви попречи за по-доброто представяне? Мене не ме бърка и публиката, да ви кажа честно, защото в Румъния средната посещаемост е 10-15 човека, в смисъл 10-15 хиляди човека. И колкото и да дойдат, аз изобщо не обръщам внимание на публиката, аз си гледам да свърша работата на терена. Не знам какво е съоръжението, не съм бил, не съм гледал мачовете, не знам ще видим какво ще е, но надявам се да е приятно за футбол. Пловдив действително беше приятно за футбол, но само за единия тим. И не публиката повлия на играчите на Локомотив, а техните противници на терена. Железничарите отново изживяха големия си кошмар. Нови 6 допуснати гола и огромно разочарование след последния стабилен месец футбол. Надявам се, че това е последен път и че просто ситуация на терена, когато получиш гол първата, четвърта минута на терена на момчета да излезнат, и това беше самоубийство. Заради местните избори паузата между двата матча за Локомотив беше цели 11 дни. Железничарите завършиха първото завъртане с 4 победи, 2 равенства и 9 загуби. Време беше за нов матч с Ботевраца, но този път под връх Околчица. Центриране. Успява да играе там Гонсало Кардосо с топката и да открие резултата в 300-та минута. Тони Иванов отбелязва второ попадение във вратата на Федерико Бариус и по този начин резултата набъбва на 2-0 в полза на Локомотив София. Голът ми беше важен, но победата повече. Този отбор заслужаваше да спечели днес. Работихме много усилено през седмицата след тежката загуба и реакцията, която показахме, беше наистина качествена. След всяко поражение сме емоционално повалени и затова е важно да се изправяме възможно най-бързо. Реакцията, която показахме, е атестат за характера на отбора. Последният кръг преди ноемврийската пауза донесе повторение на железничарското дерби. Първото такова предложи 6 гола и победа за смърфовете. Имаше ли място за изненада на Лаута? Сигнал от Георги Гинчев. О, какво изпълнение на Георги Минчев. 1-0 за Локомотив Пловдив. Отлично центриране, офис на Динко Хоркаш. Карлос Франса се възползва от тази грешка. Изчистена е топката, само че тя попада във вратата на Александър Любенов. 2-1 за смърфовете. Паузата отново беше използвана за състезателен матч. Локомотив посрещна в турдивизионния Спартак Варна в битка за четвъртфиналите за националната купа. Първият сняг изненада софианци, а соколите сюрпризираха столичното локо. Ахмет Ахмеров сега. Удара на Ахмет Ахмеров, безкомпромисно изпълнение.
И Спартак Варна е на четвърт финал в турнира за Купата на България след драма с Дуспи и победа с 4-1. Разочарованието отново се настани в надежда. Наред идваше Левски. Сблъсъкът по-рано през сезона предложи 6 гола, но само в едната врата. Сега Локомотив беше взел своите пулки, а червено-черният герой беше добре познат. Франса и Дарлан, скоростта е със сигурност в 11-ката на Локомотив София, който влиза в наказателното поле и комбинира с Димитър Митков 2-1. Има ли как днешната среща ни донесе още повече драма? Митков срещу Андреев. Удар на Димитър Митков 2-2. Локомотив София ще спечели една точка от днешната среща. Декември месец дойде, а за Локо останаха две срещи от елита. Гостуване на изправилият се Пири, директен сблъсък при 3 точки разлика. И двата тима отчаяно се нуждаеха от победата. Пирин удари пръв, но столичани показаха своят характер. Траоре в наказателното поле. Траоре за Калуян Кръстев. Калуян Кръстев 1-1. Локомотив София изравнява резултата в 96-та минута с попадение на Калуян Кръстев. Мисля, че е много важен момент. Както всички знаем, от отдавна се бях разписвал. Имах травми в стария ми отбор. Благодаря на ръководството на Локомотив, че ми подаваха така ръка в този труден момент. И сега се радвам, че се разписах и се надявам да успявам да вкарам все още гола. Последен танц за 2023 година и последно домакинство. Успех на Тарда и добро развитие на обстоятелствата щяха да пратят Локо в топ 10. В матч с 3 незачетени гола, 3 греди и отменена дуспа, в крайна сметка Арда изкопчи победата. Боруков, центриране, намесва се Ивайло Найденов, т.е. Александър Любенов. Ивайло Найденов не можа да го направи, а в крайна сметка Арда успява да поведе в резултата. Трудно, когато се вземе отбор по време на първенството, много е трудно, обаче аз мислих, че така един синхрон и една хармония се получи между мене, треньорите, които са работили преди, значи помощници, треньори и футболисти, най-важно. И направихме една добра група. Една добра група, имаме добра атмосфера в съвлекална. И просто всяка една тренировка е с удоволствие, момчета идват да тренират. Раздават се максимално на терена. Мислим, че вече и стил на играта по неки начин имаме. Така че мислим, че сме може би едно-два така нови футболисти да ни подсилят и с една добра подготовка. След 2 месеца, когато почва пролетния дел, ще сме много по-добри него сега. По този начин завърши годината на Локомотив София. Година, която в първата си половина предложи качество, драма, емоции и победи. Предложи сълзи, разочарование и отпадане на крачка от финала за купата. Лято донесло нова амбиция, вяра и стремеж. Сгромолясали се още преди началото на есента. И един човек, сърби, бил в тима в 2 различни века. 3 отделни десетилетия. Като футболист, асистент, а сега и старши треньор. Зимната пауза ще бъде дълга, а въпреки тежките падения, червено-черните запалянковци няма да загубят своята вяра. А именно с нейна помощ ще очакват пролетния дял от първенството.